16 човека. Клаш реал ще се гледа много. Аз съм много слаб на клаш в кланс. А то Shadow Ninja BG спамикът не видял, брат. От 20 реда чат 10 са него и тия после ще каже: брат, за кома тая малта хамодовете, бах ти гадните модове. Вената от другия отбор, так няма да ни пречи. Какво във вузах и кога почва стрима? Стрима почва преди 50 минути. До сега изиграхме две неща. 4000 сам да пад. Аз си преведох всички пари, сега не мога да заложа, фак. Ми, дидоснаха ма, човек. Абе, това от играта ли е, бас, чура какво става? Тук съм! Дойде на време. Знаеш ли за командата Windows бутона плюс 4 на Windows 10? Това дете нарежда прозорците ли? Gothica has gone offline, what? Да бе, нали ти кажам, крашна ми играта. Оооо... Скичко е. Препоръчвам ти една програма за компас, която можеш да играеш много игра на телефон, казва се BlueStacks. Си мляко! Да, на мен ми я казаха BlueStacks. Има и една друга. То са много. Не, там сега да го... Ама, ще мога ли да се продължа сейва на... Леле, what the fuck, бе? Ако си на Android, да, ще можеш. Ааа! Който чудо е? Еми... Нещо като руска рулетка, май. What? Мога ли да влезна сега при вас? Да, можеш с хом бутона. Котик, ти си ретард. Мен тука не могат. Това е обаче някакво трудно, защото реално не може да се задържим горе. То... Това е като фуния. И е някакво what the fuck. Ай, аз качам и... Оцелиха ме дропчетата. Ох! Това е мина под... да не казвам къде. Там бе. Не знам кой има най-добрия комп от тръбва. Ааа, шит. Мога си е шит комп. Твой май е най-хубав в момента. Не, куда правих ли? Бомбич, не, не знам кой е това. Ооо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 . Аз докато влезна при вас, ще се пенсионирате теч. Уоу! Не, не, качих си, паднах! Аз съм пълен ретард! Мале, на някого направих. Приверах. А, те сколко са мазни, къде са се качили? Е, сега я видях, майнаци. Трима сте горе. Е, ми сега ще ми направя. Сандвич с... три вещества вътре. На един гащите, на другия чорапите. На третия не знам какво. Аре бе, не успях да се кача, фак. Трябва повече за сюта. Сега като се засилим, е. Що бе калака? Как мога да дава джойн от хоум бутона, не разбрах. Чуй, сега се мене само джойн, воля. Фак, бе, идея е ясната. Аз умрях. Качих се с... гордост и чест и умрях като пълен нещастник. Йес! Да, три портали имаме малък си, отли си, кути дам един. Ще ми остана два. Как се живе? Мога да джойна, бе? Хоум бутон, бе. И? Чай, джойн гейм. При нас. Чак, аз ще те покана. Invite to game. Отиди просто на social и на game invites. Най-долу. God damn it. Трябва да има инвайт. Майнкрафт това по-късно. Никой не се легал в GTA, аз един път малко се полегай и ти веднага кик. Такъв е живота, брат. А който и друг да ме досажи, така ще я да го таковам. Invites are currently disabled for the session. Упс. Нашия загина. Амено. Нашите ще загубят, май, като гледам. Ами аз ще почакам малко тук, в моя апартамент. Е, не можеш да влезеш? Не, пише, че инвайтите са disabled. What? Ами явно, защото е почнала играта. Не, това е... LTS? Ами пак, social, game invites. Нямам.
Къде е вената? Чакай, пак ще пробвам. Няма. Вената изсъхна. Пресуши се. Идва ли ти Game Invite? Да, да, I'm accept. Are you sure I want to join the different session progress with the other safety? Yes. Цуп, цуп, цуп. Ще бетвам ли да на края на стрима? После ще говорим за Clash Royale, хора. A player active on a job, would you like to spectate? Ми, да. То са, само тоя раунд ще го спектейтва, ще после те пуска някъде. Хора, после ще говорим за Clash of Clans и Clash Royale, аз ги играя. Нищо. Така. Вената не говори. Защото е слаб на Clash Royale. Какво подявали те? Трудат. Аз за момента на Clash Royale не мога да кача рейтинг, защото ми се парат само хора. Вена! Умри, бе! Мале, тука басовете ми от ушалките, как гръмна това! Само че бум! Suspect, identifying a known criminal going by the street name Вената. Че не беше спонсоран от Razer. Вие сте слушалки се. Са Razer. Хората не осъзнават, че някой като спонсора трябва да ти даде пари. Оу фак, оу фак. Йес бе! Беге монстъра, Ерик. Че за какво си пари като спонсора, бе? Нали то това е логика? Това е добро дело. Това нещо спонсорено. Можеш да си спреш voice чата, като не искаш да ме слушаш. Не по време на играта, докато се локваме. Кой е там долу, бе? Ще моля, скоча днес. Малко ще видя. А, тук! О! О! Ау! Как се кача, бе? Стани! Стани! Ще не... Старах. Не знаеш, че с нум пада може да контролираш колата във въздуха. А, топич, как ми се телепортва? Оооо, what the fuck? Е! Вена! Не, аз се фърлих! Ей, не мога ма гръмнеше. О, ма гъме, аз не гръх къде съм и накрая стигнах до края и се фърлих. Айде! Значи събъдете на спонсори, да, така мога да погледнете, хората е донетвате, да. Ви ми давате най-много пари от всичко, дето. Да, да. Правя тъй, че. Освен спонсорените видеота, там вече. Let's go днеска, може би не, не знам. Аз са правя тази игра, отивам да бетвам и спирам после. А, той, аз бетвам. Аз не бетвам нищо, защото нямам кого да бетвам. Имам 5 скинчета на CS и нищо да ги дам, защото съм подаръци. Предния път, за пръв път, си олуинах печалбата и спечелих от това. Оле, гледай какво става сега, нямат никакъв шанс срещу моя голф стик. Кой от вас е играл голф? Това не е въобще толкова лесно, колкото изглежда. Да, това е бати Жилса. Аз съм играл мини голф. Аз съм играл и бейсбол. Което беше лесно. Те, защо нямам RPG? Дайте малко патронки на мен. От друга, о, готика, от друга двор, готика, ау. Защо нямам RPG? Продажник! Вземи си. Колко ти платиха, бе? Колко ти платиха, бе, готио, колко? А, кай, аз се пробвам да катеря сгради просто, ебат ужаса. А ви откъде ги взимате тези RPG-та? Аз съм сам пистолет, някой ме хакнал. Оооо, май гад. Е, нямаш ли RPG-та? Не, сам пистолет имам, what the fuck? Искам с парите обратно. Оооо, как го шипна просто. What the fuck? Мали, тон. Аре, бе, тук няма да умре, бе. Ще ме стрелям с пистолетчета, тогава ще ви пукам гумите в вашата кожа. Леле, аз тука направих Тарзан. Тога е част от вас. Голф стик. Спраска от голф стик. О-о-о. Не, не паре, бе! Падна, бе. Да. Мога да паднеш от голф стик, ще се лупи. Готика не може да повярва, че играта не му дава RPG. Човек, това тука като междузвездни войни просто. Не, аз... О, боже, боже. Fail of the week. Ойде. Ще се подпаля. А, тока не падна. Чакай, о, мен. Опа. Добре, че нямаме да си правим демидж между нас. О, това ще еш дебати фейла.
Направо. Само Венът и БГ Монстъра са останали от техния отбор. Сега ще го пръснеме Вената. Ти жив ли си? Жив съм. Oh. Идвам за теб. Ева, горе съм. Го направихме! Ела, горе съм и само Вената комитет суисайд. Не. Оооо, това си го направиха на... Не, нищо не го направиха. Ох, оцели ме! Аре, Розово! Розово, не! Боря се до края! Боря се до края! Айде ме! Падай! Виж го! Айде! Завина! Исках се да тепи голата на ръпа. Пресо, знам го това. Няма да дам 3 след за тази игра. Звъни за бетването. Няма дам 3 след за YouTuber's Life. Виждам! Какво става бе хъмъна? Видаш ли бъдещето? Искаш да ти фърлям фасу, да ти гледам бъдеще, минало, настояще? Можем ти кажем, кога ще оплешивееш? О боже, това прилича на... такова на гарне. Добре, момчета. Започва естинския момент. Преди се осрахме 74 000 пъти, този път ще е различно. Сега съм първи вече, умря съм сигурен. Ако започне... Стана бе! Ще тръгва ли? Аре, първи донешен гол за Бургас. Толко стоя ли искаш да идвам у Бургас? На кога ще идваш на фен среща в Полив? О боже! Когато ме поканиш? Не съм поканен. Айде утре, ти искам. Идвай ти на гости, ще спиш на надуваемо легло, човек, по-удобно от моят диван. О, супер! Аз така спа вкъщи. Уп! Я си легло. Ще се спра, what the fuck, правя? Няма проблема, аз съм професионален... професионален джъмпър. Тя кола, какво прави тука, бе? Тя се обърка, бе! Кво прави този, бе? Брат, той... бъгва като... Калакта между другото позна, всичко свързано да с World of the Rings ме... Годика се качи! Аз ще живея тука, не бе, нема бара, това ти ли си? Настреляйте момчета, не бе! Чакай, ще се качи, аз не накратко, бе! Не! Давай, дай мене! То ще ми свърли помощ! Бити ги аз, тука нищо не правя. Ооо! Готик не! Браво бе! Почека бях. Готик, духово съм с тебе, давай! Каза не! Оп! Смаза ми пръщетата! И се още съм... Пак вече не съм горе! Микрофона... умира. От нашия тим остана само... Год... не го знам в кафе. Аз не разбрах защо на път имах само пистолети. Так... Наша се... А! Човек, изглежда ми, че се фърля. Мали... Само един. Ни дайте, бе! Имайте милост към бедното момче, мале, наше умря край. Сега ще му дроба, бе! Беге монстъра! Беге монстъра! О, май гад! О, боже, видя ли какво направи, бе? Как се спаси? О, май гад! О, Jesus. Не, за лакът аз газът, май. Аре, ела бе. Аре, дай бе! Не. Лакът тъж долу съпим. Ела. Аре бе. То се самоубие най-накрая нашия. Дай! Пази се! Край, той е ли. Запази. Ау! Ооо, как го отнесе от тръпчето. Отзад. Раунд. Лузър. Само на мен ли това ми прича на туалетна? Да, и аз това ще я кажа от самото начало още. Биография. Къде? Ти в България може да направим днеска, не знам. А Вена, ти играеш ли Майнкрафт, да? Само за пари. Shadow Ninja BG, това го прочетах. Казах, че ще говорим после за тия Clash Royale и така нататък. Може да направим един клан в Budapest TV.
Да ми се смеете колко съм скръп. Здравейте всички, аз съм Ботика. Добре, защо пак има пистолети, бе? Може да знам. Ако имаш вариант да се избираш срещу кой клан да се биеш, тогава ще ще е още по-яко. Да не би аз, защото съм въпрос. Да не би аз, защото съм се джойнал, по-късно да имам някакъв бък, защото аз виждам пистолети тук само. Е, гледайте, имам пистолет. Не бе. Кажи на някой да ти дропна RPG. Не знам как да му кажа, някой трябва да ми дропне RPG, ама... Напиши го просто. Брат, като тръгна да пише някаква кола, ще ме скокне на веждичките. Ами няма лошо. Охо, Коста! Ай, кола, ай! Верата се съм уби... Абе, стига бе, Вера, бе! Вървиш само. Пак се намали май. Могат, на тия коли могат ли им се пука гумите, това искам да знам. Да. Това е кола, не е танк! Имам мисия в живота! И трябва да спукаш гума на нечия кола. Брат, какво правиш, бе? Ох, ние сме, бати ретардите. Ох, цели към ох! Аз съм беден плебей и нямам RPG. Мама ми завеща само пистолета. Ти пък. Да фак. И се различиваш и това. Пред, пунь, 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 пунь